Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Тодорка Панайотова от Варна. Преди около месец и нещо ви преглеждах, нали така? Да. Открихме? Камъни в жлъчката, в бъбреците. Така. Заболяване на щитовидната жлеза. Добре. Вие бяхте ли ходили на ехограф, на лекар? Много пъти. От години ме болеше в дясното под ребре. И винаги са ми казвали, че нямам камъни, имам само сгъната жлъчка. Да. И сега ви като установихте камъните, след като пих билката, която ми дадохте. Да. Лимон, мед, лектин. Да. И изхвърлих много камъни. Просто едно бурканче за детски храни. Пълно. Пълно с камъни. Зелени камъни. Втория, третия и четвъртия ден. Три дни. Три дни изхвърляхте камъни? Да. Разликата сега каква е? Ами, чувствам се жизнена. Аз нямах сили, просто много отпаднала се чувствах. А сега чувствам лекота. Да. И по-жизнена се чувствам. Добре. Значи, оказва се, че... Всичко е било от камъните. Всичко е било от камъните в жлъчката. Да. Които не са видяни. Добре, много ви благодаря.